Здравейте, колеги! Както бях обещал в темата за запознанство, да покажа някои от машините в термичните цехове в фирмата, в която работя. Това са ТВ-чета. Мисля, че са едни от най-големите в България. На 2,5 метра фи влиза тук. Използва се предимно за повърхностно закаляване на зъбни колелета, управленията. ТВ-чето е белгийско, много старо. Мисля, че даже табелката я няма. Ето за какво става въпрос. Мисля, че някъде това ще е по-интересно за само не мога да се видя къде термистите са прибрали индукторите за принципа, всичко го знаете. Няма да ви занимавам с кое, откъде, как, защо, кое се нагорещява, откъде върви вода, така нататък. Точно ето е мапата, която вече самата фирма не съществува. Белгийско производство. Иначе, това е стар термичен цех. Има много цементационни пещи, различни диаметри, различна дълбочина. Цементацията е наричана въглеродяване на детайлите. Тази последната мисля, че е около 2 метра. Малки пещи. Вани. Съвсем малки пещички. Пещи са унгарски, немски и чешки. Отново. И тук има няколко вани. Те наричания вагон за едрогабаритни детайли. След дни ще направя клипче за новия термичен цех, където нещата са доста по-съвременни. Същите същия принцип цементационни пещи, вани с масло огромни, вода. Някой има някои въпроси специално за ТВ-чета, защото мисля, че това ще е най-интересно за всички колеги. ТВ-четата, ще покажа и други. Може да им пише, ще отговоря, ще оставя и
абсолютно пълните технически характеристики. Да, видите. До нови срещи. Чао.